22 декември, 14 часа и 4 минути. Началото на астрономическата зима. Продължителност на деня 9 часа и 2 минути. На нощта 14 часа и 58 минути. Тази нощ ще бъде най-дългата. От утре денят започва да расте. От утре започва да свършва зимата. Когато нещо започва, то започва да свършва. От утре започва лятото. Когато нещо започва да свършва, започва неговата противоположност. А животът е изграден от противоположности. Но те не се отричат взаимно, а съществуват успоредно и приливат една в друга. А те дори и не са противоположности. Ние им предаваме това значение. Те са просто различни състояния на едно и също нещо. А ние си мислим, че задължително когато е ден, категорично не е нощ. Когато е зима, категорично не е лято. А те съществуват по едно и също време. Само на няколко хиляди километра на запад е ден, когато тук е нощ. На няколко хиляди километра на юг е лято, когато тук е зима. Противоположностите като ден, нощ, зима, лято съществуват заедно не само по едно и също време, но и на едно и също място. Тук, когато е ден, само преди няколко часа е било нощ. Тук, когато сега е зима, само преди няколко месеца е било лято. Разделя ги само отрязъка от време, а времето е функция на съзнанието. То само по себе си не съществува. То е наша измислена фикция. А сезоните преди всичко са състояние на духа. Те настъпват поради вътрешна необходимост. Външните им проявления са само следствие. Жълтите листа, вятърът, дъждът и снегът са аргументи за сетивата ни. Те са за да направят илюзията по-пълна. Живеем с усещането, че всичко се случва тук и сега и е точно така. Но акцентът не е върху тук и сега, а върху всичко. Всичко възможно във всичките му варианти. Едновременно и лятото, и зимата, и пролета, и есента. И от нас зависи какво да изберем. Защото всичко се случва единствено в съзнанието ни. Добре. Нека лятото започне сега. Начало. Лято. Сцена 1. Кадър 1. И така, лято е. Най-обикновен летен ден. Температурата на въздуха 34 градуса. На морската вода 26. Продължителност на деня винаги е кратък. Продължителност на нощта, докато не стигнат силите. Лято е. И какво го прави такова? Нима 30 градуса повече могат да преобърнат нещата на 180 градуса в скалата на ценностната ни система? Едва ли. По-ярката слънчева светлина ли? Надали. Тя може да направи живота ни от черно-бял в толкова цветен, че да може да го гледаме само през слънчеви очила. Но не може да го направи повече или по-малко истински. Не може лятото да е комплекс само от метеорологични фактори. Лятото се случва вътре в нас. И тогава използваваме от черупките си, които цял живот градим, тухла по тухла. Черупките, те са оправданието ни, за което ходим по 8 часа на денонощието на работа. Извършваме някакви безсмислени дейности, които ненавиждаме. И това до такава степен ни измуква,
че след това са ни необходими поне още 8 часа, за да се възстановим за новия работен ден. Добре е, че поне тогава може да сънуваме лятото. През останалите 8 часа вършим всички онези досадни, поддържащи телата ни дейности, за да може да продължаваме безсмисления си живот ден след ден, да правим кариера, да печелим пари. С тях строим къщи, които през лятото не са ни нужни. Купуваме си скъпи дрехи, които на плажа не ни трябват. През цялото време сме се пазили от водата. Строили сме мостове, за да избегнем досега си с нея. Правили сме кораби, за да не се налага да плуваме. Пазили сме се с чадъри от студения есенен дъжд. А сега през лятото намираме за върховно удоволствие да сме в нея. Да пребиваваш тази несвойствена за нас среда. Дали това не е атавистичен спомен от времето, когато сме плували безметежно като бактерии в привичния бульон на световния океан? И сега научихме да летим във въздуха. С такава лекота го правим във водата. Обкръжени от среда с по-голяма плътност, самите ние се чувстваме безплътни и е точно така. Дали във водата Вселената ни подсказва, че материалният свят е илюзия? Ние живеем с тази заблуда, защото постоянно съпоставяме нещата. Себе си с обкръжаващата ни среда. Телата ни, мястото с по-висока концентрация на енергия, с околната, по-разредена субстанция в въздуха. А постоянна граница между този въздух и нас няма. Тя постоянно варира. Така както няма постоянна граница между водата и сушата. Сега плуваме в морето и се разтваряме в него. То прониква в нас. Преминава безпрепятствено през рехавата преграда от елементарни частици и се смесва с 90% вода, която ни съставя. Излизаме точно на време, преди да сме се слели напълно с него. Отстраняваме внимателно остатъци от море по телата си и продължаваме твърди и неделими напред, да пребиваваме в голямата илюзия като себе си. И всичко, което е било константа в живота ни, се обезсмислило. Разбираме, че единствено смислено е да не правим нищо. Само да съзерцаваме блаженството навсякъде около нас и да се разтворим в него.